Американската писателка Анна Джонс разказва трогателна история за сблъсъка на Запада с изтока и за избора между майчината обич и дълга към семейството на страницата на дебютния си роман «Жената в бялото кимоно». Вдъхновеният от реални исторически събития сюжет пресъздава живота на жените в следвоенна Япония, разделена между величието на миналото и предизвикателствата на новото време. Япония, 1957 година. Името ѝ е Наоко на Камура и е едва на 17 години. Тя нарушава семейната традиция и отказва да се омъжи за човека, който ѝ е отреден от богатата фамилия, който може да й осигури много пари, но не и е любов. Наоко е влюбена в млад и доста дързък американски войник, когато тя нарича Хаджиме. Макар тази изпепеляваща любов, която наоко изпитва към гайджина да е споделена, между тях стои не само вековната японска традиция, но и американската администрация, която се отнася враждебно към победените във войната жители на страната на изгряващото слънце. След като извършва непростимо предателство към своята фамилия и разбира, че е бременна, героинята на Ана Джонс е прокудена от дома. За беда, любимият ти трябва да замине на опасна мисия и изчезва. Търсещата отчаяно помощ на око се оказва в примчена в капан, от който изглежда, че няма спасение. Ще се справи ли на око с тази тежка борба с японската нация? Ще разберете, ако прочетете книгата «Жената в бялото кимоно» от Ана Джонс.